Общо събрание на етажната собственост се е провело без вас. Взети са решения за ремонт, за такси за управителя. Валидно ли е това? По член 15, алинея 1 от Закона за управление на етажната собственост, общо събрание е законно, ако присъстват лично или чрез представители, собственици на най-малко 51% от идеалните части. Ако кворумът не е бил на лице, събранието се отлага с 1 час и се смята за законно, ако на него са представени не по-малко от 26 на 100 идеални части от общите части. За определени решения обаче законът изисква да бъдат приети с 100% мнозинство, като предприемане на действия за надстрояване и пристрояване, за учредяване право на ползване или право на строеж и за промяна предназначението на общите части. За изваждане от сградата на собственик или ползвател се изисква решението да бъде прието с 75%. Дори всичко да е наред с кворума и мнозинството, ако не сте били редовно поканени, решението подлежи на оспорване по член 40 от закона пред районния съд в 30-дневен срок от узнаването. Важно е да знаете, че дори решението да е незаконосъобразно, ако не го оспорите в законовия срок, то губите това право и решението влиза в сила.